първия по рода си зърнен форум на Балканите се проведе за четвърти път у нас. Събитието събра първокласни лектори от най-престижните международни анализаторски агенции и търговски компании. Техните изследвания и професионален опит бяха предпоставка за любопитни дискусии и обмяна на добри практики, свързани с бранша. Пресечна точка в обсъжданията и докладите бяха няколко основни култури – пшеница, ечемик, рапица, слънчоглед, соя и царевица. Акцент в дискусиите бяха предизвикателствата в сектора заради климатичните промени, както и световната политическа обстановка като фактор за пазарни промени. Световно известният пазарен анализатор Емили Френч започна обсъжданията като представи своя доклад. Дамата заема поста на управляващ директор на стратегическа брокерска група в САЩ, която обхваща световните пазари на селско-стопански стоки, специализирана е в зърнени и маслодайни култури. Практиката ѝ е насочена към инвестиционното банкиране и извънборсовите пазари. Смятам, че в следващите 5 до 10 години търсенето на слънчогледовото олио ще нарасне и изобщо слънчогледа ще се увеличава повече от рапица заради повишената употреба. Сред лекторите по време на събитието беше Рейно Жисен, водещ борсов анализатор от Обединеното кралство. Доклада му беше на тема растителни масла и биодизел, тенденции и взаимовръзки. Като експерт в анализирането на динамиката на зърнените пазари, Рейно обобщи някои прогнози за близкото бъдеще, свързани с пазара на масла. Виждаме нарастване на палмовото масло в световен план, но не толкова колкото през предишните години. Наблюдава се намаляване на рапичното олио и доста стабилни пазарни позиции на слънчогледовото. Соевото олио също расте. Като цяло производството се увеличава, но цената е балансирана. Един от лекторите на събитието беше Ерик Хешъм, който участва в управлението на договорите за фьючерси, пшеница, царевица, соя и соев шрот. Занимава се и с разработване на инструменти за хеджиране в Черноморския регион. Бил е ръководител на стокови пазари и изпълнителен директор на Дубайска стокова борса. Пазарът се променя, пазарните потоци също. Съединените щати са доминиращи по отношение на царевицата, но има продукти, нови по произход и място, които променят търсенето и предлагането и цените се променят. И хората, които търгуват с тях, трябва да използват инструменти за управление на риска. Тези клиенти искат най-подходящия източник на суровина за тяхното търсене и най-удобни доставчици по отношение на риска. Ерик засегна в анализа си един от най-важните инструменти за управление на риска – хеджирането. Фокуса на доклада му беше Черноморския регион. Хеджиране в икономиката означава финансова операция на един пазар за намаляване на риска от загуба на друг пазар. Това може да е инвестиция, предназначена да намали потенциалния риск от друга инвестиция. За целта могат да се използват различни финансови инструменти – акции, борсово търгувани фондове, застраховки, форуърдни договори, деривативни продукти, фьючерсни договори и други. Единственият българин, който представи доклад, беше Златомир Ковачев. Той е вече доказан специалист и настоящ председател на Българската асоциация на търговците на зърно и фуражи. Той представи данни за България в контекста на световната икономика. Ето неговото обобщение за AgroTV. Тенденциите са за вече за жал, нали, по-бавен ръст, но разбира се, ръст във всяка една от стоките. Виждаме все по-високотехнологично отглеждане, по-повече знание от страна на фермерите, по-добри хибриди или сортове, които се влагат, така че като цяло производството ще расте. Разбира се, зависиме от климата, така че от година на година може да има девиации, но тенденцията е за ръст. В допълнение на темата за управлението на риска в производството и доставките на зърнени и маслодайни култури, Златомир коментира ситуацията у нас. Управлението на риска е тема, която се появява винаги и по-скоро, ако допреди 10 години не сме били голям производител или голям износител, сега виждаме, че вече сме на карта, било то България, Румъния, но точно така това е много валиден въпрос и за Украина и за Русия, така че целият Черноморски басейн. И ако наваксаме с производството, може да се види, че доста пък изоставаме от към управление на риска през хеджиране, така нареченото, например. Така че в тази посока очаквам със сигурност развитие, но то трябва да дойде, разбира се, от производителя. Златомир обобщи, че въпреки неголямата си територия, страната ни се движи доста добре в контекста на другите страни от Черноморския регион, а дори с по-бързи темпове. Излезе справката, ние сме 11-та страна в света по производство на зърно. Това е един успех за всички зърнопроизводители. Постигнат с много труд през годините.
започнаха да възвръщаме позиции от преди 20-30 години. Въпреки трудностите, които са пред нас, въпреки лошото време, климата, изненадите, виждате, че когато се работи в определена насока, се постигат резултати. На международната конференция гост-лектор беше риск-менеджерът на една от най-големите румънски търговски компании за зърнени и маслодайни култури Томас Диви. Той подчерта кои са предимствата на Черноморския регион. Жътвата в този регион е между 3 до 4 седмици по-рано, което означава, че стоките отиват на пазара по-бързо. И в този смисъл времетраенето е ключ. Също така качеството в този район е все по-добро, а производството стабилно на фона на потреблението. Рейно Жисен, който е главен редактор в компания за борсови анализи, направи заключение, свързано с употребата на масла и биодизел. И двете ще продължат да нарастват пропорционално на търсенето. САЩ все още не са част от това, но в общ план ще се увеличат устойчивите практики и цели като карбононеутралност и нарастване на биологичните насаждения и употреба на биодизел. Може да се заключи, че вървим към използване на горива от въглероден диоксид. Това означава, че навлизат повече електроавтомобили или други алтернативи и ние трябва да развиваме биогоривата като цяло. Лекторите представиха своите прогнози за развитието на пазарите, а това беше отлична възможност за всички гости от бранша да планират следващата селско-стопанска година. На международния форум присъстваха производители и преработватели на зърнени и маслодайни култури, анализатори, представители на административни контролни органи. Всички те са единодушни, че подобни форуми са възможност за трансфер на добри практики и информация. Много е полезно за нас. Научаваме как стоят нещата с борсите, търговията. Най-болното ни място по принцип даже и тази година. Защото тази година имаме ниски цени и доста стока залежаваше по складовете. Сега всички производители, като мен, които са тук, в момента научават как стоят нещата в Черноморския регион и се планират евентуално следващата година и производството на пролетници. Всички присъстващи останаха доволни от формата и възможността, която предоставя той за среща на хора от различни пазарни звена и обмяна на опит и информация. Присъствам за пръв път на това събитие, доколкото знам, то се провежда за четвърта поредна година и съм изключително приятно изненадан от формата, от участниците, от информацията, която се обменя тук. Бранша е в възходящ тренд последните години и считам, че самите ние имаме какво да си кажем един на друг. Всяка година има нови участници, доколкото разбирам. Информацията, която се обменя, е така възходящ тренд. Мисля, че всички ние можем да си бъдем взаимно полезни от всички страни на този пазар. Четвъртата поредна конференция се утвърди като чакано събитие за среща на бизнеса на интернационално ниво. Успяваме да погледнем отвъд нашите ежедневни бизнес проекти, търсим начини да хеджираме нашия бизнес, да обменим информация, да намерим нови полета за изява, намалявайки риска, търсяки по-голяма печалба. Гостите взеха участие в дискусии и обсъждания на темите, които ще бъдат ключови за световните борси, пазари и регионални политики.